Сега ще се опитам да ви обясня как се използват геловете Nail Expert. Идва нова клиентка, не знаем каква работа работи, не знаем какво е качеството на природните й ногти, затова правиме класическа ноктопластика. Даваме Nail Prep за обезмасляване и дехидратация на нокътната плочка, Ultra Bond за по-добро сцепление с гела и ще използваме Pink 3 в 1. Така направена ноктопластика може да завършим или с цветен гел, или с някаква декорация. Ако използваме цветен гел, завършваме ноктопластиката с Base Top от гел лака. Ако използваме декорация без значение каква, завършваме ноктопластиката с класически топ. Топ гелът е по-гъст от Base Top-а, затова изравнява всички неравности върху ноката. След няколко седмици клиентката идва на поддръжка и ако имате някакви съмнения, че нещо не е наред, или имате въздушни джобчета, или някой нокът е счупен, дори и някой нокът липсва, тогава сменяме пинка за Clear Extreme, който е много гъст и безцветен изграждащ гел, който създава много здрава арка и много добре държи на естествените ногти. Единственият недостатък е, че в лампата пари, затова след нанасенето даваме на 1 минута пред лампата и чак след това даваме на 2 минути вътре в лампата. Ако се получат някакви проблеми и след апликацията на Clear Extreme, ще използваме Pink Extreme. Pink Extreme е също много гъст изграждащ гел с леко розов оттенък, който за разлика от Clear Extreme е с контролирана полимеризация. В UV лампата се втвърдява постепенно, така че при неговото използване не се получава парене. Само че на Pink Extreme му трябва основа. А тази основа може да бъде или Pink 3 в 1 или тънък слой Clear Extreme. Така че Pink и Clear. Ако и тази комбинация не ни донесе успех, ще си направиме и ще използваме акригел. За целта смесваме Pink 3 в 1 с UV акрилов прах. Вземаме Pink 3 в 1 на върха на четката, потапяме я в UV акриловия прах и с така възникналата смес правиме или поддръжката, или ноктопластиката. А завършването си го обяснихме. Естествено не сме забравили и за френският маникюр. За него Nail Expert предлага серията Magnifique, която съдържа камуфлажен UV гел Magnifique Rose, бял UV гел за френски маникюр Magnifique Blanc и екстра бял гел без лепкав слой Magnifique Blanc Blanc. Искам да подчертая, че Magnifique Blanc нанасяме с инструмента за точки, а Magnifique Blanc Blanc нанасяме с четката за френски маникюр. Magnifique Blanc е по-гъст, затова го нанасяме в по-долните слоеве на ноктопластиката, а Magnifique Blanc Blanc е по-рядък, затова го нанасяме на повърхността. Независимо кой от тези два гела сте използвали, френския маникюр винаги завършваме с топ, който идеално изглажда повърхността на ноката.